Здрасти. Абе, в... Той е Мишо Бира да ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мисничари ли са полицаи или са събират телефони, правят там някаква акция. Значи, когато беше разговора при вас, ти нали казахте да се срещна с него и да се разбера. Аз го извиках при мене и почнахме да разговаряме. Обади се господин Дянков и каза, аз карам влак, дойде при мене. Да. И аз го изпратих и повече не са. Сега в момента ми се обадиха, че някакъв гражданин той работи фирмата и има дежурен телефон, че ще изпратили мобилната група да види какво правят през нощта вътре в завода. И се оказва, че работи. Завода приотнет лиценз. Аз му бях разрешил и му казах, тази бира, която е налична, бутилира е, докато управим нещата. Приема на да го извика и аз не знам те какво са разбирали. Аз го вика, Дянков ви го прати при него да се разберат. Аз минах на министъра и му казвам, господин министър, имах ли с премиера по този въпрос. Вие го извикахте, кажете ми, какво сте се разбрали последно. Той ми вика, нищо не съм се разбирал с него. Как му да си извади тази бира, която е останала там и това е. И аз сега не знам какво да им кажа. По принцип, звъннах и няма да аз заминавам утре за Македония, тъй като има 3 дена среща на световната. Им казах, когато са писали, няма да го завеждат и искам да ми го доказват на мене. И ще не мога да разговарям с вас и да видим какво ще... Значи, прибирай ги оттам, нали поехме ангажимент да не... Да, бе, обаче работим в различни посоки. Аз правя едно министър... Не, аз го виках и му казах и точно това съм казал. Затова, кой е пратил групата там? Ами, то е станало по обаждане... Добре, обади се, изведи ги оттам и като се видиме, ще го говорим. Не, да направите, защото ако ги заведа, той няма види лиценз. Да, и това да се направи в момента. Аз това казах, материалите да бъдат на моето бюро и няма да се прави нищо, докато не се върнат да взема решение по въпроса. Добре, ако трябва, обади му се, сега му кажи какво сме се разбрали, защото... Там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм обещал, че не го закачам, не го закачам. Разбрал се, аз ще звъна на министъра и ще му кажа... Кажи му на министър. Значи, звъни му на министъра ти, кажи му какво съм казал и същото и на Мишо му се обади, му го кажи. Добре, разбрано. Айде. Чувам. Тони, звъняваме премиера, това сме ще звъннал. Така? И каза ми, аз какво ти казах на тебе, аз не съм Първанов, аз като съм пълен ангажимент към един човек. Тъй, и стигли хората, викам аз, извикай Мишо утре и се разбирайте. Викам, какво се разбирам? Той се разбира от министъра. Аз заминавам, викам утре за Македония. Всичко, което са правили като протоколи, вика, докато се върнеш, няма да не се завежда нищо и тогава ще разговарям. Извъни и се обади на министъра, съм казал се. Викам, тя ще му звънна, но ако не ми дигди. Ами, значи, аз съм говорил с Володя, той е изпратил човека от последващ контрол, който живее на Враца. Враца и Мездра, знаете, че е близко. Той ще да отиде на място, това е човека, който е запечатал нещата в 6 часа вчера. Така. И чакам важен е обратно, за да ми каже действително какво е състоянието. И в момента още нямам обаждане, това ще звъна на Володя да го питам ясно ли е вече за какво става въпрос. Така, и каквото има ти го донесат при тебе, го дръж при тебе, като се върна. Добре. Сряда ще ходим четвъртък при... Ти ще ходим при министър, по семейли да кажат какво да такова, защото един е вика едно, другия вика друго. Разбрах. Добре. Защото знам, че той ще го изтълкува, защото каза аз на тебе, какво ти казах? Аз съм поел един път ангажимент и не съм като премиера, като президент, аз се отмятам.
Разбрах, добре. Сега ще го направя. Просто да не заведат, защото вече няма да мога да нищо да се направи и Мишо ще му каже, бе, те нарочно го правят. Той предния път, като идва на асансьора, каза, аз съм се разбирал с всички власти, нека съм си плащал и сега съм изненадан, защото така се процедират с мене. И ще кажа, защото нека да си я плащал на предишната. Ами хубаво, ма това ти има на тук разговора, то няма, резултатът ще бъде копти. Разбрах? Нека да бъдат при тези материали, че ще се вземе отношение, ще го умуваме, ще го мислим. Добре, разбрах. Да правим. Добре, разбрах. Казал съм и на Володя, така че и сега ще му повторя отново. Володя да ги вземе при него. Аз винаги мога да ги пуснем и да вземат, защото сега сега ставаме разваления телефон. Добре. По-добре, като се върна, да поискам да отидем аз и министъра при Бойко и него присъща да се разберем. Така, добре. Добре, Тони. Добре. Извинявай, че се притеснявам. Аз така ли си, че седя и чакам да ми се обадят. Аз ако имам яснота и е ясно за какво става въпрос, ще ви звънна дори малко по-късно и ще ви кажа. До 10:30, ако имам яснота, ще ви кажа. Ако не, утре ще ви звънна. Така че няма проблем. После няма точно на натиска, ние ще бъдем. Тогава аз трябва да направя нарушение на закона, за да изляза от положение. Значи аз казвам, нека съда се произнесе, тук е свършен в стария случай. Разбира се, и той Володя казва, вика, тя ако го правят, вика, това нещо е много глупаво, защото вика, ние с тях не са разбрали и той ми казва също това, което и вие ми казвате. И вика, и в края на работния ден нашия човек вика запечатва, след което вика, те искаха от мен във вторник да им разреша да работят и нощна смяна, за да могат да приключат, и аз вика, щях да им разреша за сега вторник, който идва. Така че вика, аз не виждам защо вика постъпват по този начин. И аз му нямам телефона на тоз Мишо. Аз също му нямам телефона, ама според мене, какъв е този нещастник, ще му звъним и сега по телефона. Той и аз ще му, това искам да му, да му кажа. Просто е, че са му дали карбланш и докторник и се отнасяме с него, защо всякакво прави в нощите и в завода. Добре, аз ще намеря телефон. Добре. То той ми каза да му звънна, аз как да му кажа, че нямам телефон и не съм имал никога. Добре, аз ще видя дали Володя му има някакъв телефон. Добре. Добре, сега ще видя. И ще ви звънна. Добре. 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 И решим нещата. Добре. Айде.